Знаете ли, че астрологията може да ни ориентира кога е най-добре да правим диети, по какъв начин е добре да се грижим за здравето си, а и какво е нашето отношение към храненето като цяло. Когато говорим за здравето, в личната астрологична карта винаги обръщаме внимание на разположението на 6-ти дом по знак, който дава представа кои части на нашето тяло са нещо като ахилесова пета и се нуждаят от превантивна грижа. Но също така 6-ти дом дава представа по какъв начин е добре да се грижим за своето здраве, чрез какъв тип, може би, физически активности, какъв тип медицина би бил по-подходящ за нас. Също така от значение е в какви знаци попадат основните разположения във вашата карта, каквито са Слънцето, Асцендента и Луната. Ако тези ключови разположения попадат в някои от по-хедонистично настроените знаци в зодиака, каквито са Телец, Везни и Стрелец, то при вас може да има една склонност към преяждане, просто защото това са знаци, които имат афинитет към прекаляване с удоволствията, което може да се изразява и като прием на по-голямо количество храна. Друг знак, който има отношение към храненето, това е Рак, който е така един от кулинарите на зодиака. Той готви с удоволствие, за удоволствие и с желанието да нахрани всички около себе си. Като още един знак имаме Девата, също насочен към храненето, но пък в аспекта на здравословното хранене. Така че ако вие имате Дева на ключова позиция във вашия хороскоп, може малко по-мъдро да избирате това, с което се храните, и изобщо да имате един вроден афинитет към здравословното хранене. Всички тези разположения за себе си можете да разберете с помощта на книгата Разгадай хороскопа си, която ще ви помогне да си съставите лична рождена карта и да я анализирате. А относно моментите за правене на диета, които са най-подходящи, важни са фазите на Луната. Луната като планета е много тясно свързана с нашето физическо тяло, което е над 70% вода. И точно както Луната въздейства върху големите водоеми, управлявайки приливите и отливите, по същия начин Луната въздейства върху физическите процеси в нашето тяло. Така че най-добрият момент за стартиране на диета, това е пълнолунието, като диетата продължава в дните след пълнолунието. Тогава по естествен път са стимулирани очистителните процеси в организма. Можем да кажем, че докато Луната намалява, тя отнема някакви неща от тялото. Така че може да използваме този процес и да правим всякакви детокс режими или режими за отслабване именно в двете седмици, в които Луната намалява. И така, скъпи приятели, повече за фазите на Луната и как може да ги използвате, отново информацията ви очаква в книгата Разгадай хороскопа си, която пък може да намерите в онлайн магазина на homeyoga.bg.